значи правиш? Не мога ли? Пази бирата там. Намаза, мисля, че ти го изгорял вече. Според мен е време за ядки. Вече моля да се накъркаме. Аз не мога да Се накъркате вие. И после надолу бобецата на калбета, че слиза. не трябва. Бобец, Тея пера, надигни бирата за страницата на ПСС. скрият, кали да не види. Аз ще му пратим видеото. Ще кажем гледай го бобецо. Има ябълки само на фона на... Некултурно е. Много ти носи се. Ябълки изглежда чашки. Да. Културна работа малко. Виж, че само раницата ми танеке пере вътре. Тенгре, бенгре. Една бира не оставихте на пинеме на хижата. Еми да не съм ги спил аз. А, на хижата занесе ли събира? Донесли се само. Да. Не си донесли. Там един мармот завива шоколада с станиол. Ама въобще храна има ли на тази хижа? Имаше къмбе. Има даже 1 метър сняг, виж. Абе, май няма да имаме време да си качиме до големи мечи. Днеска съм в реанимацията. Не трябва. Ако оцелем додолу, бърво. Аз не може да си направим една самоснимачка на фона на... Така е седна ми качи. Леко. Лека. Просто не са му изкарали. Да.